Не, леко отдава, ама съвсем леко. Пуска 50 см нагоре, 1 метър надолу. Не напред и назад. Да. Сега почна да отдава, ще видим докъде. Да, синьото е тук, значи е на 9 метра отдолу. По-малко бе, рязано е синьото. Ти пак се бъркаш по-малко. Да, не? Към 7 метра. 7 и флорото 8-9 метра. Его, синьото се показва. Дърпай го, бе, да ебане го. Да. Черното покажи, черното. То няма черно. Това ще не ти даваш. Малко да подикнеш. Голямо да прасе е това. Голямо прасе е това. Оп! Спокойно е, човек. Още по-хубаво. Аз са кефе, че толкова бавно. Да го видим това. Абе, ще го видим, бе. Баго, мамата. Още 2 часа мога говоря, човек. Честно. Ни тръгваме сега. До 9 вечерта му остави каваме и така. И басала мамата. Коще и 5 кила, бе. Ба ти кефа дед прави това. Чакай, тръгна. Тръгна нагоре, ама сега тръгна нагоре. Оп, се тръгна. Ске! Иде. Няма спиране, брат. Бега. Абе, какво тръгва, бе, Ске, бе? Той подпира и шпулата Въпросът с пръсти. да минава изобщо. Аз подпирам шпулата. Ще му запали ръцете. Това да се беше обола някакви сериозен водбърна, да, бе? Да, право, човек. Ски свисти. Вече съм... Значи, зима синето, зима оранжевото, сега лилавото се показва. Отиди долу. 20 метра. Зима. След 2 часа и